Мислиш, че няма здравословни дюнери? Еми, бъркаш се. Ето как да се направиш такъв. Взимаш едно пилешко филе и го режеш на тънки жулиени. След това го слагаш в една купа и го мариноваш с зехтин, сол, черен пипер и червен пипер. Объркваш леко и си готов. Оставаш го леко да си почива. Взимаш една краставица и я режеш на тънки жулиени, след това един домат и него го режеш на тънко. И започваме с приготвянето на пилешкото. Готвиш го за около 5-6 минути на висока температура. В същия тиган след това чукваш 2 яйца и ги готвиш за около 3 минути. И започваме с соса. Слагаш кисело мляко, горчица, мед, сол и черен пипер и малко нарязан насито чесън. Разбъркваш добре и започваме с загъването. Слагаш една питка, намазваш с сос, нарезаш отгоре пилешко и върху нея започваме да редим яйцата и зеленчуците. След това загъваме добре, като бутаме напред и това е. Разрязваш на две и може да хапваш. Да ти е сладко.